Кино Нова с К-модул и карта RD-то. Ела от понеделник в Lidl и вземи пица с чоризо за 2,99, чоризо за 4,49 и турон за 4,99. Седмица на иберийската кухня в Lidl. Заслужава си, вече знаеш защо. Изживей истински футболни емоции с спортните канали НТЛ Спорт 1 и Поглеждаш ли с нови стикери? Време пристигане? Но, Кино Нова. В комбинация. Защо ви не отговорите на мъжа? Може би. Вече ще притежа. Едно за заболетелите. Почисти зъбите си като експерт.